Ако разсъждавате за нещо, което ви липсва, като за нещо, което нямате и което не вярвате, че може да получите, то никога няма да бъде ваше. Ако си помислите, на мен не ми се случват подобни неща, тази вибрация излиза в ефир по радиото на Вселената и посланието се разбира буквално. Просто няма как да ви се случват такива неща. Когато се съжалявате и окайвате своята съдба, не забравяйте, че светът възприема всичко буквално. За него не е от значение, че вие сте имали тежък ден, унили сте и за това мислите така. Вашите мисли във всеки един момент са факти за Вселената. Използвайте този закон в ваша полза.